przypadku winy dotyka nasza Boulain Jouvet, u sześciu, który zatruwa po jej muzykę pika, nie rozgrywa. A w jaką przyjęciśmy się do drugiego tułaśku węgielskiego? И той го отдава на всички около себе си. И тъй като казвам дословно от Литна, аз съм написал няколко изречения, които искам да му посветя и ни прочета. Разбира се, в град Варна има многоаспектна културна атмосфера. Има
великолепни певци, изпълнители, класика, изобразително изкуство. Фестивали, които поставят Варна на пиедестала на културна столица, родейки се с всичко това, което има в себе си, с изпълнителите и с духа, който носи. В тази позиция аз искам да поздравя Николай Докторов и от името на кмета господин Потни, от името на обществеността на града ни, защото личностите създават този дух, който носим всички ние. А колкото до... Все пак искам да го прочета, макар че вълнуващия момент аз мога да го изкажа, защото съм го сътворил. За него имам честта и удоволствието, уважаеми господин доктор, да отправя своите поздравления към теб по повод личния ти празник 60 години съзидание и творчество. Работата през годините има ценен принос за запазването на националната ни култура. Твоите инициативи са залог за един нестихващ стремеж да съхраняваш и популяризираш българския фолклор у нас и в чужбина. Поздравявам те за твоите многобройни и значими